неизбежния Караколев. Ти нали идваш се пак от телевизията на Волен? Какво става с Алфа? Какво става с Атака? Аз не ги мразя. Аз просто си върша работа. Вие бяхте на времето с Цанов, си спомням, в Алфа, нали? Да, да. Не им прави чест да бягат от въпросите. Ти очакваш ли да ти кажат истината? Абсурд! Питах точно това, какво търси под полата ви? Не, аз съм питал и него какво търси под полата ви. За величие, какъв ти е коментар? Нещо интересно. А, защо е бил уволнен от НСО? Питах го и неудобно, естествено. На кого са проект, защото някой ги казва, че са руски проект, други американски. Какво стара с нотариуса, бе? Все пак трябва да имаш политическа протекция за това нещо. Но има един са Симон Милков, Шибанистан. Хората викат, че не е журналист, пък други викат журналист. Точно тези хора няма как да са свободни, нали, независими, нали. Ето ти, еди, каква си сума, да ми направиш им платен репортаж. Би ли го направил за пари? Тук става въпрос за пари от държавата. Че за всеки 1% се плаща по някакви безусловни суми да те дигат нагоре. Той е новия спасител, нали, който пак ще оправи държавата, човек, който ми е през 6 партии. Прокуратура действа като политическа партия, човек. Да. Сега малко преди да дойда, ми извиняха от 6-то район. Що? Тук е ядрения боклук. България сега ще се съхранява. Нищо, може да има радиация, но важното да имаме работа. Са, коя е най-актуалната тема, най-гореща в момента в държавата? Тази бомба скоро може да избухне, както се казва. Това е една много сериозна тема. Много се вълнувам да обявя, че при нас е един истински опозиционер и точно така си представям истинския журналист, неизбежния Караколев ни е на гости. Много ме кефи как ходи, разпитва абсолютно безпристрастно, ходи при всички политически партии и въобще не се свени да ги разпитва директно в очите. Но лошото е, че виждам, че тия хора, които ние ги делегираме там, ние дори им плащаме заплатите, виждам, че те не отговарят директно и често избягат въпросите. Добре дошъл, Коле. Добре заварили. Първо, като сме почнали с четките, аз да кажа, че много харесвам вашето творчество. Много сте добри и се надявам някой път да направим заедно, примерно аз как ги гоня, вие с музичка, може да се включвате някъде. Така че... Много яко. Може да сме се полезни взаимно. Може да използваш музиката, абсолютно ти я даваме без никакви проблеми за нещо, ако ти трябва. Да. Нашата музика е революционна такава, да, дига духа и ако някъде ти пасна. Точно ти вашата музика ще подхожда на моя видео наистина. Благодаря, нали, за което. Само, че не знам вече с тези авторски права, ние сме се говорили по телефона, там е малко по-сложно. Платформата да някой път прави... Глобява, така да го кажем. Да. Не, сега ги направиха така нещата, че дават отчисления на автора. Така че да. Всичко си върви перфектно. Много често работя за други хора, затова гледам да избягвам. Днеска да беше откриването на Народното събрание. Имаш ли някакви впечатления? Ти си бил там, оттам се връщаш, предполагам. Да, бях до преди малко там. Вие ме хващате малко след като съм излязъл от Народното събрание, идвам при вас веднага. Да. Една и съща манджа, която вече не знам колко години, някой казва, че от 89-та, някой казва, че и комунизма, нали, също е бил. Пак имало някакви измами, далавери. Аз не искам да казвам този строй е добър, този е лош. Всеки се преценява. Някой харесва комунизма, някой харесва демокрация, да. Някой пък харесва кралското, още царско време. Малко преди да стигна до метрото, ме спря един човек и с него се говорих надълго и на широко. Примерно 20 на минути някъде. Какви ли не теми, даже оставихме малко вратата отворена. Той точно това каза, че както и аз мисля, че всяка партия има примерно някакви нормални хора, нормални политици. И от ДПС, от ГЕРБ. Абсолютно всички партии има нормални. Не искам да кажа тази и онази. Има и лоши, и добри. Но въпросът е тези лоши да не наделеят на добрите и тогава да стане вече проблема. Защото кражби, измами, корупция, тези неща стават когато вече мнозинството иска да ги прави. Защото ти дори да си най-чистия, ако си сам и другите са срещу теб, някакво направиш. Е, ППДБ, нали беха най-чистите? А отбора на България щеха събират. Щеше да е промяната, щеше да е вече друго европейско, щеше е тук нулева корупция. Потърнаха тази среда и вижте, нищо не направиха. Много хора им повярваха, нали? Даже аз в началото, като видях Кирил Петков, така усмихнат леко, зализан като този актьор, забравихме името. Анди Гарсия. Не Анди Гарсия, с друг, с Джон Траволта. Да. С Джон Траволта, как го сравняват с него, нали, малко симпатично момче, нали. Те може би, говори, защото хубаво... обичат мъже и двамата, затова явно ги сравняват повече. Явно нещо такова, да. Може и това да е. Добре. Аз съм питал Асен Василев също така дали си пада по мъже там за връзките му с този бившия министър Атанас Танасов, бяха писали в някои сайтове. И тогава ми блъсна телефона, нали, ядоса се явно. Даже днес ето да загаднах моя канал Неизбежния Караколев. Питах го за социолозите, дали си плаща на социолози. Не само него, и Бойко Борисов питах, ДПС питах. Тук ако мога да благодаря също и на хората, които даряват, да стават членове на канала, нали. Благодаря ви, че ми давате така време за реклама, нали, в Неизбежния Караколев. Да стана членове на канала и който иска да свържи с мен,
за други неща, за дарения и така. Да, това е много хубаво, че имаш опция за дарения, защото някои хора ги е срам. Примерно аз си говорил с този художника без име, но не има. Да. Той вика, човек не може си просто аз за пари, за труда, не ми е удобно. Той човек с такова добро творчество, с идеи, с всичко патриотично. Това не е просене. Дела, това не е просене. Който реши, нека да подкрепи и смисъл. Ако някой не иска директно, да, нито е просене. Нито разчитаме на тия пари, да. Той колкото може. Да, има хора, се подиграват примерно на Станислав Цанов или на Киро Брейка, че казват за Patreon, подкрепете в Patreon, това пускам в Patreon. Еми, ето те хора си плащат за това. Сега не мога да работим, нали, абсолютно без пари или да чакаш само платформата, какво ще даде, защото не е достатъчно просто. Ама и аз ги питам такива хора, ето мрънкат. Е, ма вие с пари. Чакай, бе, ти като ходиш на работа и като се пазариш за месечната заплата, що не бачкаш 20 дена този месец. Благодаря, да. Пачка е безплатно този месец 20 дена, другия пак и така 6-7 години. Що ходиш да се пазариш за пари, искаш пари? Така сме и ние. В България интелектуалният труд все още не може да се оценява. Е, това ми прави впечатление. Да, те искат да сме в Северна Корея, нали? Каквото каже някой. Да не можеш по никакъв начин да се монетизира това, което правиш. Нали сега ние това да го правим само за хоби, нали? Добре, като говорим за пари и ти викаш има платени. А някой, ако дойде при тебе и ти каже, виж сега Караколев, много ме кефиш, ето ти, еди каква си сума, да ми направиш им платен репортаж. Би ли го направил за пари, защото ето, нали, викаш няма пари, Карбовски той говори за пари, и всеки вика, няма пари, подкрепяйте ни. Ако това е начина, някой да те подкрепи да ти еде пари, би ли ги взел такъв тип пари? Какво става в Козлодуя, че ми стана интересно в АЕЦа? Сега има някакъв конфликт между тези реактори или какво е положението? Да, от американското гориво от Westinghouse искат... То вече има решение, всъщност не знам, трябва да проверя в последните дни. Може вече се и вкара, но там може да стане много сериозно, не само в България, но тук може да се превърне България. Както тук до Перник направих... Пак се върнем на политика, че това са в момента е, нали, гореща тема. Така ли се прави кампания в България, бе, да плюеш другия, да очерниш и после, що никой не гласува? И кой ще ходи да гласува? И това и за мен най-нормалното е, като правиш политика, да кажеш ти какво ще направиш. Ще дигна заплатите, ще намеря работа на хората, икономиката, за образованието нещо. Твоите най-важни неща, 1, 3, 5, 10 неща. И за мен това е най-важно, нали, когато правиш кампания, 3 до 5 неща, примерно, казваш. Демографска криза. Примерно, каквото и да е. Това са моите най-важни неща. Ако ми ги подкрепят или пък ако стана управляваш, това ви обещавам, че ще го направя. Защото ако станеш управляваш и не го направиш, хората на следващите избори няма да ти да доверие. Ако го направиш, пък може да даде доверие, може да дигнеш проценти. Да. А те повечето се плюха. Нали, този е лош, онзи е лош. Е, добре, и какво, няма да гласуват за него, но няма гласуват за теб, ще гласуват за трети, защото. За величие, какъв ти е коментар? Ела, застани, говори. Поне кажи една-две минути. Ако съм много досаден, му вземам половин час интервю и нямаш време, окей, кажи, нали ви отговорих, да бягаш постоянно, като чуеш неудобен въпрос. Народен представител си, нали хората искат да го чуват, този човек какво ще каже. Това представлява народен представител. Трябва да се отчиташ пред народа. Те сте карали на този пост, ти дължиш заплата си на народа, който е гласувал за теб. Така че като един журналист зададе въпрос, трябва да отговориш. Аз гледах вчера това твоето видео, дето казваш, че един има един работен ден и взима 10 000 лева. Или евро беше? Лева, нали? Да. Може би малко над 10 даже. Той всъщност комисия не е участвал, така че може би от комисия няма да вземе пари, но там са спрямо стажа му в живота, стажа в парламента, много неща са, на колко години и така нататък. Имат основна заплата, която е около 7 000 лева, мисля, че сега малко пак попават, но защото те се променят спрямо средната заплата, но горе-долу около 7 и има още 2/3. На тези 7, които се водят за представителни, дали да си купят костюми и така нататък, но знаеш, че няма да си купуват постоянно костюми и обувки с тези пари. И за един ден, то човек е един ден реално там присъства, обаче взима 10 000. Това е парадокс, бе, това не е нормално. Даже малко ме спестих за тези 10, защото са може би към 12, но трябва пак да ги сметнем хубаво. Да. А ти какви въпроси задаваш, които ти искаш или които хората ти пишат? Ти, нали, идваш все пак от телевизията на Волен. Какво става с Алфа? Какво става с Атака? Въобще имаш и някаква информация, защото ти вече си в интернет, нали? Да, да, си да, се, да. Но имаш и въобще някаква информация. Продължава ли тоя човек? Какво прави тоя човек са? Това, което мене ме дразни е, преди изборите започнат едни компромати, едни видеа, едни записи, очерни се всичко, минат изборите.
все едно нещо не е станало. Как много къса памет има този народ. Какво става, човек? Несериозно е това. А и нищо не се доказва. Да. Добре, фърляш пачки, фърляш кешове, снимаш компромати и после ще се... Какво стара с нотариуса, бе? Никой не знае. Да, за нотариуса в момента не се говори. Ко? А това е супер беше. Има го, няма го. Е, бати казва се беше това в държавата. На МВР е там шефа. Къде е то човек са? Живко Коцев. Да. Часовници, пудели. Те неща в момента не се говорят. Между другото, аз почнах да съжалявам тази жена Петя Банкова, която е шефката на Митлиси. Тя стои като жертва на агне в момента в ареста. Дори да имаме добри журналисти, дори да имаме и полицаи, като отиде после при прокуратурата, Кел файда, че си го изсветлил ти с микрофона и с камерата, си го показал, раздухало се. Той им чуш, че вече прокуратурата действа като политическа партия, човек. Да. Най-ново да получиш някакви заплахи, които съм почти убеден, че не може да не си получавал през годините някакви неща. Получавал съм, знае ли ми къде живеят, че ме намерят, какво ли не. Как се справиш това нещо? Пред Народния театър някакви те блъскаха бодигарди, човек. Това... Как въобще можеш да го изтърпиш? Аз ако съм, няма мога да съм с такъв ум спокоен. Често ти казвам, гледам, там имаше нещо към Асен Василев ли интервю. Да, да, да. И някакви бодигарди, бега от тук, бе, бега от тук, бе. Казах, да, да, му храните, симпатизантите. Е, добре, ти реално си изпълняваш работата и някакъв идва те блъска. Ти искаш да задеш въпроси, които ги интересуват народа, нали? Да, бил съм на ръба там, нали, да изляза извън нерви, извън всяко да. Положение, защото... Много трудно се спаде самообладане. Много е трудно, наистина много трудно. Годините съм си го тренирал, или как да кажа, самообладанието. Но някой път имам чувство, че това е целта, да ме изкарат извън самообладание. Трудно да, да се заснеме това нещо. Да посегна после... някой заснема да кажат, а, вижте, той не е журналист, той е попойник, той не знам си какво, нали? Да, бе, те веднага, аз виждам, че те нападат. Те почваха Кирил Петков с лаката ме беше ударил един път. Да. И аз му казах съвсем спокойно, дали първо как, защо му ударите, вие сте бивш премиер, тогава беше, малко след като беше премиер, какво правите, нали? И му казах, като свърши интервю, да викам, ако искате, даже дадах интервю, мисля, че на 24 часа, жената го публикува. Казах му, правих му, ако иска да направим спаринг, примерно бокс мач в клетка, нещо в ринг. Дали нормално, окей, ще направим. Но не тук за той днес не се го пази. Да, пистолети. Да, ще ме арестуват веднага, нали? Сега не мога, аз не мога по никакъв начин да посегна. Да си го направим спортно, не да се бием, нали, на улицата, с ръкавици, ако иска каска да се сложи и така нататък. Нали, що ме мъж, що ме да, такъв голям момент, мъж. Че бил каратист и така. Mm-hmm. Ето, ако той победи, победи, мога да хванем някакъв бас, примерно нещо, да помогнем на дете в нужда или нещо, но той се скри тогава. Аз виждам, че те веднага те нападат, това е първата реплика. Ти не си никакъв журналист, бе? Това е най-лесното, като зададеш неудобен въпрос, не си журналист, но, да. Но аз работя 17 години тая професия, имам завършено висше образование. Имаш и карта, журналистическа да, карта. Завършил, да, имам карта и всичко. Примерно има един са Симон Милков, Шибанистан. Хората викат, че не е журналист, пък други викат журналист. Значи в един момент аз как да разбера кой е журналист и кой не е. Това сигурност не е лесна работа. Аз ги виждам хората, седат в YouTube и отварят, почват да псуват по коментари. То е много лесно така да си отвориш телефончето и пишеш негативни коментари. А ти да го правиш това, да се занимаваш с полиция, да ходиш по райони. Това е страшно психическо натоварване. Ако тия хора наистина го осъзнаха, никой не ще прави такива коментари да, и да псува налево надесно в интернет. Така е, така е, сигурност, да. Вие бяхте на времето с Цанов, си спомням, в Алфа, нали? Да, да. Различни предавания водехте. Да, да. Аз съм гостувал, той ме гостувал, нали. Са викал ли те на гости при сега, него? Сега не ме е викал, нали, в интерес на истината при него, но от време на време се чуваме. Следиш ли му канала? Два, три пъти. Да, гледам всички видеа, да, абсолютно, да. Това е някакъв нов вид журналистика. Някой път ме пита, нали, за мнение, дали харесва ли ти това, нали. Сега имате по-уч... си контакт. Да, да, да. И аз го питам, нали, все пак той е по-добър, мога също да кажа, защото е повече време в тази сфера в YouTube, нали. Mm-hmm. Неговият продукт е малко по-различен от моя. Хората това ми пишат. Ето виж този как застана пред камера, той е добре. Ето няма да споменавам имена или каквото и да е. Но те като бягат, те по този начин те се излагат. Пораждат съмнения. Пораждат съмнения, да. И затова ги препоръчвам. Станете пред камерата и хората ще ви обичат. Нали, ще изглеждате по-добре, ще изглеждате по-представително. Единственото европейско, което виждам тук, е европейското по футбол. Да приключваме да гледаме мачовете. Да, айде, хона, гледаме. България друго европейско няма, освен в момента футбола, брат. Да, да. Така че, да ще стигнем Европа,
Не, на Европейско сигурно скоро няма да играем. Ако можем политика да не да оправим, но и там трудно. То какво беше? Абе, сме живи и здрави. От 20 години не имаме загуба на Европейското. Да, да, да. Специално за вас на гости ви беше неизбежния Кара Колев. Следете неговия канал, защото е това истински журналист и опозиционер. И благодаря за поканата. И само за нашите абонати в Patreon. Специално, там е качен целият нередактиран разговор.